Здравейте, ютубъри! Днес ще поиграем малко Skywars. С мен е Тортик 123 321. Какво да ви кажа? Направих си интро. Малко го записах по-дълго. Да, чакай, че аз съм Не се сетих директно да го качам, го записах с Fraps. Давай скачай, че... Ай, скачай. Вече сме 8 тима. Ние сме двама. Да, като свършим този Skywars ще играем още един. Да, чакай, че нещо на мен малко ми бъгна. Чакай аз да видя на минимапа какво ми е такова. Малко Аз ще си спомня Waypoint. Малко Skywars, приятели. Може да има малко тихи моменти, защото все още не съм си сменил микрофона. Но ще се старая да говоря по-силно. Да. И се извинявам, ако чуете нещо телевизорско, само че аз съм до телевизора и се получава малко гадно. Да, ти ще снимаш ли, Тортик? Да, снимам вече. Чакай, че в средата има някой. Кажи им здравейте. Просто казах! И убих един. Сега, ако имах Ендер Перли, щях да отида на някой острова и... Аз имам. Затова отидах. Викам спа. Някой... Не, айде стига да се изгледам. Да играем сериозно. Би го, няма така. Чакай. Тя съм добър, бе. Тук имаше втори чест. Аз забравих, че тук има втори чест. Сега пък аз не съм си го обрал. Един път си падал. Имам Ендер Перли. Точно във втория чест, който... Чакай, че един ми показва тим. Който забравих, че го има. И гледам Ендер Перли. Направо отивам по средата. Направо ли имаме късметлия, хора? И панталонки. И полшанка за редженерейтване на кръвта. Чакай. Нещо лагва този сървър и... Война Козъм. Да, падна в лавата. Аз имам сега при един. Да видим дали ще му изцелва, защото уж ми показваше тим той. Какъв тим е? Гледай, бе. Още енчант ботълки. Иска лъка. Още енчант ботълки. Не дей ми показва тим, е, войнар. Опа! Не говори такива неща пред YouTube. Добре, извинете. Много съм живявал някакъв път. Много се живява Веското. Да, той се казва Веско, истинското му име. Да, и този сървър взима да ме ядосва, защото гличва и падам. Аз снимам с 60 FPS. Не е чак толкова зле. Аз с 33, защото така съм го направил. Чакай да видя. Направи си го на по-малко чънкове и такива и ще ти стане. Не ми трябва. Аз съм си спомнил такова Waypoint. Я да видя къде ми е. На 10 000 метра. Ми се бъгнаха ботълките. Вой? Какво си направил, да не умря? Не, направих такова Waypoint. Как се бъгва? Направих Waypoint и цялото спална такова на Skywars си виждам там, къде съм играл на мапа. Аз нещо ми се бъгва с минимапа и направо не искам да си го правя. Нещо се бъгва постоянно и не мога да се апгрейдвам нещата, добре? Виждам. Ето 7 левел, шарпнес 1 на диамантения меч. Ще ги скъсам. Да ти имах късмета. Всичко на 6 левел, какво? Според теб, какво ще е 4D-то, ако го измислят изобщо? Кое? 4D-то в филмите. Не знам. Сигурно ще има и миризма. Може. Един ми налетя. Има
Били Това там? беше в гръб, да. Аре, чакам там, виждам. 3, 2, скача, ай! Да не те На пусна! Да не те Да, пусна! пусна, чакай, пише села ляве. Не! Може да съм с теб. Не беше с мен. Влизай при мен, 6 човека сме. Насам Да, темпо ти си ли? влезнал, да. Да, чакай да видим къде си Лион. Виждам това. Малко ти се чува телевизора, ама то сигурно в клипа няма да се чува чак толкова. Дано. Чакай да намаля малко микрофона. Така? Така е перфектно. Добре. Не чак толкова много перфектно. Още ли трябва? Така. Остави го така, то... Ролбеква ми. Извинете. Дай. То ми свали 500 000 сърца, като паднах, бе. Два пъти ма пусна от високо. И имам ендер перли, мога да отида в средата и да се заровя там. И може да дойдеш при мен. Имаш ли ендер? Не. Ама ако нещо идвам към центъра. Отивай, защото аз отивам сега. Не, още че трябва да се Взема да ма нерви този сервер. Как ми гличва. Ама аз нямам... Имам пържови. Падна ли още един път, ще поудея. Има. Целят масиеца. Вай, аз се чудих какъв е то деца ходи към средата, то това си бил ти. Дай, аз отивам, телепортвам се. Бенг. Къде ми отиде ендер перлата? Добре, тук съм. Запушвам входовете и изходите. Чакай. Само един ще го оставя. Добре, тук съм. Запушвай. Дай сега да обираме. Чакай аз да запуша още по-хубаво. Е така. Да запуша всичко. Аз направо ще стана фул диамантен, сам дед ми трябват бутушки. Не ти образ всичко, докато аз запушвам. Не, има голденки, айрон мечове. Аз имам бутуши диамантени. Знам. Чакай, аз ще ти дам и каската, че не е честно така иначе. Чакай, тук съм забрал да го запуша. Сега ще си ги апгрейдна. Имаш ли левели? Имам енчант ботелки. Добре. Събирам. Добре, чакай да направя да пусна лава малко. Няма те да ни назалят слава, както миналия път. Не, то нали миналия път ги бихме. Да, ама... Пак. Светна. Заляха ни слава миналия път. Да. И пак се измъкнахме и ги убихме. Да, както виждате, аз съм читър и знам такива тайни. Някой са трепи. Някой е при нас и са трепи. Виждам бутушки в едно. Диамантен меч намерих. Виждам бутушки диамантени в тоя. Някой да ни дойде отгоре, дай да се качим. Виждам, ето. Чакай. Идвам. Чакай, взели ги? Да, взели ги. Давай, скатери се. На тебе! Спокойно, спрях я тази лава. Добре. И там. Какво правят тия, бе? Тия ще Пак ни заливат слава. Казахме ми, чуй. Тук, ако беше наистинско, щяхме да се сварим. Да. Нищо. Но все пак е майката. Опа. Сега щях да съм фул диамантен, ако ни бях ти давал това. Нищо, сега ще ти го дам, чакай. Не, не дей. Задръж го. Виж го над нас, Дразни ма той е. Пази ма докато се апгрейдвам нещата, че... Базата. То он е шипна. А не, его. Ага. Аз нямам блокчета много. Преработвам си 2 стака дърво да имам. Ага. Какво прави, бе? Каква кирка си е направил? Само чупи. Не може, бе, човек. Не може да... Тук е пуснал лава над мен. И вода. То скрол... виж го тук.
Имам един стак, моето момче. Чай ти дам блок, че и мен ме е страх тук, докато си ги апгрейдвам някой да не ме екзекутира. Можем да го правим цял ден. Виж го над мене, къде е чук над мене. И сега Я. диамантения меч на 7 левел. Его. Влезна. Виж го. Вай, Веско, празнахта! Нищо. Ух! Ям голдинка, имам Мислех, две. че той те уби и затова тръгнах да удрям. Направо си е така каменна кирка. Бах ти това мака. Ах, ти тъпчето! Нищо, то аз го убих. Да, ти го уби. За малко аз да те убия теб, защото се обърках. Колко ти е станал клипа? Ами не знам, с фрап съм и не мога да го колкото стане. Ай, ако искаш всяка свършим тази игра да приключваме. Много лошо ми са паднали. Да, и после веднага след това може да снимаме пак на такова. Това е респект на меча. И този път може да снимаме в някакъв друг сървър. Да, може да снимаме в Winter PvP. То също се Wither, не Winter. Да, Wither PvP. Аз нищо не му казвам. Това е много голямо сървър, че Това дето му казвам, че хора... Там сме си направили къща. Не е много добра. Да, колко толкова. не можахме да снимаме когато се я правихме. Защото Да. е скучно и такива неща. Unbreaking 1. Много съм добър. Знаеш ли какво ми се падна на меча? Какъв късметлия съм. Чакай, пази ме докато енчантвам. Виж сега какво ми става. Правя си диамантения меч и ми се пада Knotback 1. Правя си Iron, Unbreaking 1, Sharpness 1. правя си Iron меч, Iron Sword, Knotback 1 и Fire Aspect 1. Правя си още един меч, Iron Sword и Sharpness 1. Това е... И сега не знам кой да използвам. Диамантения сваля 7 атака, ония Iron Mage, дето е на Sharpness 1, 7,25 демидж от атака и направо не знам. Ние му останахме само двамата, излизай. Да се мелим тогава. Сега Ако ми хора... изкопаеш, О, да, ето, сега ще ти го изкопая. И хора, сега ще правим дед матч, както винаги правим в края на да, кала. ако станем двамата и правим дедмач. Да. Ето, сложи се. Да, ама обаче след това приключваме с клипа. Може да е станал малко... Отлично, ще паднах. Стига да е. Може да е станал малко късичък клипа, но... Да, Все пак два Skywars Да. са... И довиждане хора, аз бях този, като тук с мен беше. Кажи де. Лиам Смоки. Хайде, стоп. Така, чакай и аз да си свърша клипа. Чао хора, ще се видим когато снимам на такова, на Wither PvP. Да. Скоро.